Здравейте, пичуи! Добре дошли в 21-и епизод на Let's Play Minecraft с Етелтрит. Аз съм Етелтрит и днес ще се разхождаме и ще се опитаме да намериме някои неща, някои от новите байоми, които не успяхме да намериме. Нещата, които е реално искам да намеря... Как си тук? Това означава, че Крипер може да дойде. Това не е добре. Нещата, които реално искам да намеря, са следните. Искам да се здобия с пактайз. Искам да се здобия с мегатега. Ще тръгнем на юг, тъй като миналия път, ако не се лъжа, проверявахме на запад. Така че мисля, че е добро решение да поемем на юг. Пичуй, вчера, събота, прекарах целия ден в това да оправям YouTube канала си. И вече официално имам YouTube канал с всичко, каквото трябва да е на него. Това е моята котка, не обръщайте внимание. Така че ще ви помоля, освен да ме харесате във Facebook, да се абонирате и в YouTube. Защото мисля в един момент да престана да качвам клипчета тук. И да използвам само YouTube. Това е West South. Ха. Добре. Така че поемаме с вас на юг. Тази прекрасна топла посока. И се надяваме всичко да е наред. Моя лаптоп, за съжаление, се развали. В момента отново записвам от него, но ми създава много проблеми, защото охлаждането му се развали и започна да прегрява. Това е третия път, в който охлаждането ми се разваля. И това охлаждане, с което съм в момента, все още е в гаранция. Така че ще закарам лаптопа ми в сервиза. Не знам как го оправят, но... Смених охлаждането последния път преди... Няма половин година. Просто се разваля. Нямам добро обяснение защо това се случва, но за съжаление ми създава много проблеми и много ме затруднява докато записвам. Както видяхте още миналия път, имахме казус с това, аз да се притеснявам, че моят лаптоп има опасност от това да прегрее. И аз не се кефя да се притеснявам, че лаптопа ми може да прегрее, нали? А и сами се досеща. А, това е Birch Forest. Здравей, Birch Forest. Ти не си ми в интересите. Макар, че имам доста малко бърч дърво, но имам саплинги, така че не е страшно. Друго нещо, което исках да говоря малко повече, е за... Точно за YouTube канала ми. В YouTube клиповете, които ще качвам, ще бъдат на английски. Но тези серии, Let's Play-а ми, винаги ще остане на български. Само, че на всеки 50 епизода в този синглплеер Let's Play ще правя World Tour. Един вид ще обикалям всички неща, които съм направил, ще ги показвам. Така че всеки, който е нов, да може да види на какъв етап такива искам, да, в момента. Да види на какъв етап в нашия процес на игра сме, какво имаме и какво нямаме. Продължаваме да се движиме на юг, нали? Да, чудесно. Хайде, коньо. Не, фейо. Не, дори не взех лид. Не ми трябва ли, няма да оставаме коня. И така. Следователно, единствените клипове, които аз ще качвам в V-Box, ще бъде моят синглплеер Let's Play. В V-Box няма да качвам клипове на английски, но клиповете на български ще ги качвам в YouTube. Така че ви съветвам. Мисля, че ще е по-лесно да ме следите само там. Клиповете тук, от тук нататък ще качвам само с URL-а на YouTube видеото. Това Flower Forest ли? Йей, Flower Forest! Колко е хубав. Я да видя координатите. Чудесно. Има всякакви цветенца. Няма да ги събирам сега. Имам координатите на видеото, така че мога да се върна във всеки един момент. Вижте колко е готино. Много ми харесва как изглежда този байом. Обаче от тук не може да минем. Вау, колко много цветя. За пръв път виждам Flower Forest от първа ръка.
Много готино изглежда. Чудесно. Много ми хареса. Така че, абонирайте се за мен в YouTube. Имам някъде към 100 абоната в момента. Така че, давайте бързо да ги правиме към 1000. Ви предлагам аз. Харесайте ме във Facebook. Това със сигурност е полезно, защото постоянно ще поствам някакви неща там. Някакви клипчета, които качвам. Общо взето там ще може да се информира. Я! Подзо! Мега тайга! Мега тайга! Ла-ла-ла-ла-ла! Чудесно! Значи имаме Flower Forest и Мега тайга. Едно до друго. Ха-ха! Подзо! Защо не взех силката чулопата? Трябва да си направя силката Cheers. Това е най-хубия силката чи инструмент според мен, защото не губи дюрабилити за разни такива неща. Но ето, че имаме Мега тайга, имаме тези борчета, две на две борчетата, които са много хубави, както разбрахте, моите нови любими дървета. Но доста бързо намерихме два от новите байоми. Остава ми да намеря Ice Spikes, този, който е с Pact Ice-а. Нещо, което наистина искам да имам. Много красив блок. Не ми харесва начина, по който Enderman Grinder-а работи. Не мога да разбера защо толкова голяма част от ендермените умират, като падат. Обмислям варианта да пробвам да направя, може би, още един Enderman Grinder. Вау, тази мега тега е огромна. Толкова много мостика да остана. Найс. Много ми харесва. Наистина много ми харесва тази... това място. Но вали. Аз не обичам да вали. Затова живеем в саваната. И ето е новата джунгла. Чудесно. От мега тайгата влизаме в джунглата. Добре, значи този... Абе, доста добре е. Доста добре. Харесва ми, че намираме и джунгла. Фреймрейта ми в момента не пада. Просто коня се движи странно. Не съм сигурен колко можем с този кон да минеме през цялата джунгла. Малко е опасен този байон. И коня се движи странно. Това може би е защото в момента генерираме свят. А фреймрейтовете ми са замръзнали на 30 в момента. Предполагам, че когато лаптопа ми се нагрее, малко повече ще започна да падат фреймрейтовете. Мисля, че това е причината. Мисля, че когато фреймрейтовете ми се започнали да падат, горе-долу тогава е започнало да се разваля охлаждането ми. Аз просто не съм забелязал. Би трябвало това да е причината, защото наистина не мога да си го обясня по никакъв друг начин, но това изглежда много, много логично да бъде така. Така че мисля, че охлаждането ми е основният виновник за проблемите последно време с лаптопа. Та така, продължаваме напред да обикаляме. Обясних ви защо предпочитам да се абонирате за мен в YouTube, пред това да продължавате да ме следите в VBOX и защо е добре да харесате Facebook страницата. В някакъв момент имаме, ако искате, дайте да, сега е удобен момент да ви обясня какво се случва и с Huge Minecraft Project сервера. Все още няма бъкет за 1.7. Тъй като апдейта на играта беше много голям, все още няма бъкет за сегашната версия, което прави хостването на сервера невъзможно. Аз мислех, че има бъкет, но се оказа, че просто има някакви модификации на бъкет, които позволяват да се... Абе, не знам, не съм хост. Не мога да ви обясня какво точно се случва, но за сега сервера няма изгледи да се оправя. Така че е много, много вероятно аз да потърся друг сервер, на който да играя. Въпреки че Huge Minecraft Projects определено е идеалният сервер, който търся. Обаче не ми върши работа така, наистина. Не ме привлича да чакам толкова много време, за да мога да започна моите серии. Аз наистина искам да започна мултиплеер серии, просто заради взаимодействията между играчите. Харесва ми да играя с други хора, а не само. Така че това е основната причина аз да искам да като цяло да направя втори летсплей, който ще е доста подобен на този, поне в началото.
Нали, знаете, трябва да направя същите неща. Ще ги ръшна, дет се вика, и ще ги направя колкото може по-бързо и ще ги гледате колкото може по-малко, но вилиджерите, Iron Golem, фермата и така нататък просто са ми необходими за начина, по който играя играта, вече знаете. Не виждам дини. Надявах се да има много дини тук, но нещо не ги виждам. Добре, явно стигаме до океан. Аз нямам лид. Написвал? Не съм написвал. Ето там има дини, добре. Олекна ми. Видях дини в джунглата. Ако знаете за някакъв сървър, някакъв ванила сървър, най-добре е да е ванила. Не сървъра на брат ми, някакъв друг сървър. Какво ми даде ти? Неща. Добре, ще ги взема. Някакъв ванила сървър, който е пуснат скоро, на който смятате, че бих могъл да играя, изпратете ми сайта на сървъра и някакви такива неща. И ако преценя, че това е сървър, на който мога да направя летсплей, бих направил летсплей. Дори да не е Huge Minecraft Project сървъра, който толкова много обичам. Въпросът е, че на мен ми е безинтересно да... Не, че ми е безинтересно, но просто направих вече голяма част от нещата, които са ми интересни да направя в синглплеера. Мога да направя 5000 епизода синглплеер Minecraft и те да са различни. Без абсолютно никакъв проблем. Нямам проблем да пускам неща. Тук вече отиваме на... връщаме се сякаш. Въпросът е, че ми е интересно играта да върви динамично. Трябва да почна да правя повече редстоун, мисля. Това поне на мен ми е интересно да гледам как се прави редстоун. Тъй като не го разбирам много добре, а имам желанието да се науча и да стана... Да, лаптопът ми почна да се нагрява и... Сега ще наблюдаваме някакви фреймрейт дропове, но тази мега тега е огромна. Това е неоспоримо. Харесва ми много този байон. Не знам дали ви казах. Добре, както и да е. Тук има равин, трябва да не падаме. Общо взето, това са нещата, за които исках да говорим. Искаше ми се да си обясниме тези така, проблемите с лаптопа ми, YouTube, Facebook, Huge Minecraft Projects сървъра и тези крипъри. Канала ми в YouTube, линк към него не мога да ви дам. Поради някаква причина VBOX не ми позволява да линквам неща в YouTube. Явно са много ревниви заради това, че сайта им е доста по-лош от YouTube. Ама сега разбираемо. Българска работа. И... Не мога да сложа линк. Линк за YouTube-а, за моя YouTube, има във Facebook. Така че оттам също може да се здобиете с линк за това. Много е хубав този мост и кобал. Трябва да го събера, ама... Да, в толкова голяма мега тайга има почти неограничено количество мос и кобъл, като се замисля. Страшно много. Пати глупавия кон. То кон никога не съм го харесвал. Бавен е, на малко кръв е, скача само 3 блока. В началото мислех, че не скача 3 блока, после се оказа, че скача 3 блока. О, това е сладко. Има мос и кобъл в равината. О, има мос и кобъл навсякъде в равината. Това е яко. Това е готино. Харесва ми. Мос и кобъл, мос и кобъл, мос и кобъл, rules the world. Целият мос и кобъл до тук, който имаме от дънжени. И даже имам един дънжен, от който не съм си събрал мос и кобъл още. От този, който намерихме при спидмайнването, май последния дънжен. Иска ми се, един от следващите проекти, който ще направя, да е нещо в енда. Искам да направя нещо голямо в енда. На един от сървърите, в които съм прекарал най-много време, той беше PvP сървър. Factions. Моя дом... Там играехме заедно с брат ми. Това беше последния път, когато играх Minecraft с брат ми. Нашия дом беше в енда. Имахме една огромна платформа 100 на 100 блока в енда, в
в която естествено имахме бикън, който обхващаше цялата. Имахме Enderman Grinder до платформата, на която живеехме, който Enderman Grinder можеше да се изключва. Така че когато не го ползваме, да не прави лак с всички ендермени. Беше... Сървъра се казваше Deborah Craft. Ние играхме там после и с моите приятели, обаче админа, който... Оунъра на сървъра правеше мизерийки. И ние поиграхме известно време и преценихме, че е загуба на време. И той спря сървъра след като нашия факшън изнесе неговия факшън един ден. Ни падна пердето и затова Deborah Craft сървъра в момента го няма. Не знам дали сте го чували, той беше доста приличен сървър. Добре. Не мога да се кача на коня. Коне и вода. Не се разбират. А тук има едно конкретно местенце, дето е 3 дълбоко, така че да не мога да се кача на коня си. Страхотно. Водата в Майнкрафт е лошо нещо. Пречи на две от любимите ми неща на Redstone. Flower Forest е ли това? На Redstone и на коне. А откакто пуснаха конете, много се кефа на коне. Намирам ги за много полезни, тъй като се движат по-бързо от Майнкрафт и могат да бъдат управлявани. Някой от вас ми беше предложил да си направя конюшня. И сигурно ще го направя. Просто защото забелязвам, че ползвам коня си не малко. Използвам коня си доста. Особено като ходя до месата да събирам клей. Примерно за Enderman Grinder трябваше да събирам клей, за какво още ми трябваше да събирам клей. За Sugarcane фермата, за къщата. Така че посъбирам си клей. И щеше да е хубаво да си имам магаре, с което да си направя муле. Но нямам двете неща, които ми трябват за муле. Тоест, много бърз кон и магаре. Така че за сега няма да разполагаме с муле. И тук стигаме до още един океан. Явно това ще бъде нашето обикаляне за днес. Ще се видим след малко, пичуи, като се върнем в нашата база. Аз няма да събирам за сега подзъл и Мос и Кобо. Имам... Не ми трябва подзъл веднага. Ако реши, че в някакъв момент ми потрябва, ще се върна. Аха, MLG. Не знам. Изкушавам се много. Не знам. Добре, хайде, ще видим какво има. Но ако нещо ми се случи, вие сте виновни. Страхотно начало на... Няма значение. Чум скелет. Няма да се очуда, ако скелета конспиративно... А не. Коня не може да излезе. Нали? Да, не може да излезе. Ами да си пробваме късмета. Макар че след последния път. Има ли някой там? Не. Искам TNT-то, ако трябва да съм честен. TNT-то е много хубав и много скъп ресурс. Когато играя мултиплеер и имам от всичко по много, TNT-то е единственото нещо, което нямам в изобилие и гънпаудъра. Едно диамантче, добре. Две голд. Iron Horse Armor, странно. Еми, нищо кой знае какво в тези честове, освен честовете и TNT-то. Ето това не ми трябва. Аре, чао. Не те искам. Нямам ли някакъв огън да го изгоря? Не. Ще го взривя. Точно така ще направя. Не обичам диаманти вече. Имам твърде много, за да ми харесват. Чао, диамант. Беше ми приятно. Не очаквах да гръмне чак толкова много. Както иде, да се качваме и да продължаваме по плана. И ето ни. Пристигнахме поживо, поздраво отново. Трябва да оправя тези експлозии от крипъри. И точно така.
Коня не може да избяга от тук. Някой ме беше попитал, не може ли коня да избяга от тук. Неп. И тъй като постоянно лида му се късаше поради някаква причина, Динербон. Оф, те шугаркейнове. И тази шугаркейн ферма. Поради тази причина го направих да е така. Нещо, което ще направим днес е, аз ще отида в Недъра и ще се опитам да изфармя 3 бройки уидър скалове, за да си направим един уидър файт. И ако успея да намеря 3 уидър скала, ще продължим епизода, ако не, няма. Така, пичуй, до съвсем скоро. Не мога да разбера, при положение, че обиколих този Nether Fortress толкова обстойно, как подявалите съм изпуснал ето този чест с 5 диаманта вътре. Честно ви кажа, не знам, но този път ще ги взема. Няма. Ще направя така, че със сигурност да не им се случи абсолютно нищо. Ще ги държа точно тук, в ходбара си, така че да са в безопасност. Все още не съм намерил уидър скалове, но пофармих малко блейзродове, така че имаме доста блейзродове. Опа, добре, че нищо не им стана. Не, диаманти, защо отидахте в лавата? Диаманти, мразя ви. Не ви харесвам вече. Защо скочиха в шибената лава? Глупави диаманти. Да продължавам да търся уидър скалове и да, лаптопа ми е много горещ, що ми имаме такива фреймрейт дропове вече. Ще се видиме, като събера уидър скаловете. И така, пичуй, на тавана на Недъра сме. Правиме уидъра. Хайде да го правиме. Цак, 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 цак. Цак, цак, цак. Сега много внимателно, трябва ми стренгта, регена. И ги сменяме. Опа. Бърсен рейдрот. Той върви много по-добре от миналия. Айде, ставай за меч, за меч. Give me that Nether Star, фул. Аре, меча. Айде, айде, имам ли още реген? Реген. Не, нямам реген. Реген, реген. Хоп. Този път беше доста по-добре от миналия. Само че нямам представа къде. Ето там съм. Хо-хо-хо-хо-хо. Не знам защо това се гличва. Колко? 18 секунди уидър, 10 секунди реген. Но минахме само с един strength potion някак. А той е за минута и 30. Аз мислех, че е за няколко секунди. Добре. Би трябвало да оживеем. Този бой се получи доста по-добре от миналия. Ето го нашия втори Nether Star, пичуй. Това беше епизода за днес. Не забравяйте да харесате Facebook страницата ми. Това е новото задължително нещо, за което много ви моля. Не задължително, нали? Ще ми помогне много. Да се абонирате в YouTube. Това също много ще ми помогне. И съм ви благодарен, че отново бяхте с мене. 21 епизод на Let's Play Minecraft. Ще се видим следващия път.